Здравейте! Включвам се да ви кажа 3 начина, по които може да използвате една табуретка. Първи начин, като помощна масичка. Особено подходящо е за малки пространства. Може да се сложи книга, лампа или пък любимото кафе или чай. Втори начин, като допълнително място за сядане, например, когато имате още гости. И трети начин, като допълнителен акцент за съхранение. Например, може да се съхраняват дребни предмети, като списания, одеяла или играчки. Ако това видео ви е харесало, може да го харесате и да го запазите за по-късен етап, за да може, когато ви е необходимо, да го видите отново. Ще се радвам да ме последвате в TikTok и в Facebook страничката ми, която е Студио Интериора. Хубав ден от мен!